Оказа се, уважаеми зрители, че българските народни танци са популярно хоби не само у нас, но и в Белгия. В следващите минути ще ви покажем интернационалната група на ансамбъл Седянка от Лиеж, който е основан от Ален и Ан Сен преди 11 години. За любителите на българските хора в сърцето на Вавилония разказва кореспондентът ни на Българската национална телевизия в Брюксел Владислав Велев. Добре дошли! Преди 13 години Ан живее в родния си град Брюш, в фламандската част на Белгия. Ален живее в Лиеж, в Валония. Двамата не подозират един за друг, не знаят и че ще основат ансамбъл, но имат обща любов – българската народна музика, с която се запознават по различен начин, но обикват еднакво. Започват да ходят на курс по български народни танци в Брюксел и там се влюбват. Тя като ме видя, дойде и попита: откъде си купил тези цървули? Аз си казах: не съм ги купил, сам ги направих. Всъщност това беше първото, което забелязах у него. Не очите или нещо друго, а цървулите. Стана ми мъчно, че аз нямах, защото те са страхотни обувки за танцуване. Тя ме помоли да й направи един чифт. Аз си казах, че ще трябва време. Месец, два, година, отне 2 години. Ан получава цървулите по-късно, но вече като сватбен подарък. Оженват се с Ален в народни носии, които изработили сами. Заживяват в Лиеж, а пред вратата им се появява нещо необичайно за Белгия – пейка за седянки. Къщата им е изцяло в битов стил, звучи българска народна музика. Не се колебаят да заразяват с любовта си към българския фолклор и други хора от града. Така се ражда седянка. В Белгия нямаше група за български народни танци и ние, като танцори, които обичат българските танци, си казахме: защо да не създадем танцова трупа? Срамота е да знаем как да танцуваме, а да нямаме възможност. Естествено, в групата се включват българи, които живеят в Лиеж, но и хора от различни националности. Началото е трудно. Ан шие сама някои народни носии, Ален цървулите. След това приятели започват да им подаряват носии, професионален хореограф работи с ансамбъла. И днес, след много посещения в България, не са разочаровани от нищо и повтарят защо обичат страната ни. Трудно е да се каже. Всичко започна с музиката. Смятам, че вашата музика е много различна от тази, която познаваме тук. Нашият любим изпълнител е Теодосий Спасов, но открихме много други изпълнители. След като отидахме в България, открихме хора, които сега са наши приятели. Обикнахме България заради топлотата на хората. Сега ни посрещат на репетиция. Събират се веднъж седмично. Всеки четвъртък вечер тази спортна зала в покрайнините на Лиеж оживява с българска народна музика и български народни танци. Залата не е избрана случайно. Много важен е дървения под, за да може усещането при танците да бъде автентично. Танцорите в ансамбъла не получават заплати, нито хонорари от участие, а танцуват за удоволствие. Обичам българските танци заради движението, заради различните ритми, събрани в една държава. Имате море, планина, имате си всичко. Имаш ли чувството, че някои от белгийците танцуват по-добре от теб? Определено не, в смисъл, че младите танцуват, но всичко е запаметено. Няма го това, което при нас с музиката просто настръхва и сърцето заиграе. Тук съм заради настроението, музиката, енергията, която дават танците. Много обичам шопските танци. Танцувам отдавна и всички танци са ми лесни. Седянка често гостуват на български събития в Белгия и на благотворителни концерти. И се радват, когато видят изумлението у хора, които не вярват, че чужденци могат да танцуват така добре на българска музика.